Стероиди с чиста храна – супер. Стероиди с мръсна храна – зле. Само чиста храна без стероиди – пак не е добре. Разбираш, всичките тия комбинации съм ги минал. Ако искате да подкрепите канала, може да погледнете сайта на iStout, където ще намерите гердани, гривни, пръстени, обици, най-различни бижута. И ако си харесате нещо, да използвате код VES10 за отстъпка. Това е Димитър Димитров, може би един от най-успешните български културисти. Погледнат отляво е масивен, отдясно пак е масивен, отзад, отпред, абе навсякъде е масивен. Масивен е до степента, до която, например, аз ако застана до него, ще изглеждам като недорасъл опосум. В боксовата си кариера обаче, доколкото разбрах, той е бил 71 кг и днес ще разберем как се е превърнал от менеподобен в това, което е сега. Или поне в пика на кариерата си, 130 кг, чист мускул. Също ще обсъдим какво е една нормална доза тестостерон и може ли такъв като мене да се превърне в такъв като него. Тъй като той е започнал бодибилдинг кариерата си в затвора, където е влязал около 71 кг и е излязал 130, дайте да видим как се е хранил и как е тренирал. И там се започват яките тренировки. Карваха ми отвънка салам. Беше позволено салам, а салам преди 30 години беше от месо. Ага. Истинско месо, салам. Обаче вече поне съм културист психически. Режеш си салам и гледам едни белечки вътре в салама, такива мазнинки, които започват да ме притесняват. Никъде не съм го прочел, но почвам да ги осъзнавам тия неща сам. И какво правя? Връзвам го на решетката да виси салама. Слагам една купичка отдолу, слънцето го напича и цялата тази мазнина се стопява и стича в купичката. Давай ми на някой цигане, той да си топи с хлебец, аз съм чистото месо ям. Така правихме бартери. Давай ми една кутия цигари за едно кисело мляко, примерно. Така си сменявах. Успял ли си да изчислиш до колко грама протеин си успява да стигнеш? Ами ядех по 10 кисели мляка на ден, а млякото беше наистина мляко. И тренирах по около 4 часа на ден. Навсякъде беше абсолютно забранено да се тренира по мое време. Първо тренирах в цеха и се криех. Цеха е огромно хале, колко билата, примерно. До мене 3-4 заварчици с електрожените, знаеш каква миризма е. Викам да не заваряват, защото тренирам, викам ви го обранахте на работилници, тук не му се тренира от вас. Идвам при някой стругар, ети една кутия цигари, носа му плътно железо на плоча и там искам от това да ми направиш петици, десетки, да развиш диско. Имаш 20 тонна прес. Виждам го това и викам това ще ми потреба. Вана за никел, за никелиране. Значи топи си дисковете и ги вада никелирани, хромирани. Знаеш, светът... Като влязе в створа, бях 71 кг. Това беше категорията ми. Бокса, влязе в затвор и изкарах там близо 9 години. В затвора какво мога да се прави? Мога да се тренирам. Вече оттам реших да сменя спорта и се занимавам с културизъм, с дигане на тежести. Тина за 2-3 години вътре качих 60 кг мускулна маса, без добавки, без стероиди, само с храна и с режим. Първо да обсъдим как се качват 60 кг мускулна маса, когато си вече възрастен. Простият отговор е един, не се качват. Нито натурално, нито с химия. Очевидно, разбира се, гена на Димитър е да бъде бодибилдър. Той е роден за това. Обаче, докато влезне в затвора, той е тренирал за боксьор, което си е кардио. Най-вероятно на 70-75 кг вече е бил кожа, мускули и кости. Предполагам, тялото му е било недохранено на тези 70-75 кг, тъй като категорията му е изисквала да е лек. И веднъж, щом е влязъл в затвора и е обърнал всичко от кардио на силово, и е започнал да се храни адекватно, просто тялото му е отишло към нормалните за него килограми, което бих предположил са около 100. И отгоре на това вече благодарение на гена си, той най-вероятно е качил 30 кг мускул. Като пример мога да дам, че ако отвлечете едно недохранено африканче, което досега е търчало след глигани в Африка, за да ги хване и яде нещо, и го оставите, например, в Лидъл, след една седмица вида на това недохранено африканче ще заприлича на нахранено африканче. Защото теглото му ще се нормализира и ще се върне към генетично заложеното му такова. Дайте сега да видим как помага химията. Много тренираш, 3-4 часа, имаш 7-8 хранения и не използваш стероиди. Ти си вредиш, ти не се възстановяваш, ти си претоварваш всички жлези с тази храна и с тия тренировки. Преуморяваш се, да се разболяваш по един или друг начин, нещо ще се отключи. И тук идват в помощ стероидите. За да си здрав, за да ти помогнат ти да преодолееш тренировката, възстановяването и толкова много храна, идват ползи. Повечето стероиди са за синтез на протеините, подпомагат усвояването на храната, на белтъчините. Ако много тежко тренираш, се преуморяваш и много често се и разболяваш. Ако взимаш по-малко стероиди, те те подпомагат и ти се по-добре ставаш. Ако взимаш много стероиди, пък другата крайност, не тренираш и не се храниш правилно, идват страничните ефекти от стероидите. Повечето хора, които са изкарали страничните ефекти, се знае за страничните ефекти, са от такива хора, които не са тренирали достатъчно, не са се хранили правилно, а са взимали стероиди и са разчитали на по-високи дози, за да имат по-добър резултат. Те са допринесли за лошото име на стероидите. А повечето лекари ги подвеждат. Не взимай стероиди, защото ще дигнеш кръвно. Ти дигаш кръвно, защото ядеш баници, тутманици, козунаци, баклави по цял ден
и взимайки стероиди, за да прелива чашата, разбираш? Ами махни, яш 30 яйца и 2 кила краставици днеска и взимай стероиди, да виж как ще ти падне кръвното и ще си скараш мускули. 3 кила кола изпил днеска и пие метан, примерно, или анаполон. Да. И вика, бати, как задържа го. Като намаля стероидите, се влушавам. Като ги увелича, се влушавам. И съм си намерил дозата. Разбираш? Влушаваш се, когато не си на стероидия, тренираш много и се храниш много. Да ви кажа честно, аз се чувствам доста болнав напоследък. А доктора, колкото и пъти да ходя при него, се не ми улучва лекарствата, начи. Ама както и да е, той ще се е видял, че трябва да взема нещата в свои ръце. Но това, което чухме, наистина до доста голяма степен е така. Без будеж няма растеж. Макар че в случая на Димитър Димитров, той дори и без разкрасяващи препарати, ще има по-добра физика от 99% от трениращите, които боцкат рилска вода. А храната, на която той е залагал в затвора, е салам, както и кисело мляко. Като много умно обезмаслявал салама. Аз също съм обезмаслявал салам, луканка, суджук. Обаче съм ги варял във вода и съм хвърлял водата по няколко пъти, за да се махне мазнината. Реално хубавото кисело мляко и хубавия салам, особено обезмасления такъв, биха били идеална храна за да растете. В един подкаст също разбрах, че той си е варял и ориз в затвора, така че екстра. Не чух обаче рибка, не чух плод, не чух зеленчук, така че 6,5 от 10. Айде сега да видим какво е една нормална доза тестостерон. И също единствения начин с стероиди да си в по-добро състояние, отколкото без тях, е ако тренирате все едно сте на химия, а не сте. Или просто имате някакъв хормонален дисбаланс. Ако вие тренирате разумно и хормоналните ви нива са в норма, вие ще бъдете по-здравословни без стероиди. Макар че ако аз лично си щупа нещо или ми се наложи операция, бих взел пептид да стане по-бързо възстановяването. А ако вие сте се отдали на целта да стигнете 100 плюс килограма мускул и тренирате и се храните по начин, по който това да го постигнете, то тогава да, най-вероятно с химия ще бъде по-здравословно. Дайте сега да видим какво е една нормална доза тестостерон. 1000 мг седмично ми сече на един среден минимум, нали, за човек, който е около 100-120 кг, мисля, че е среден минимум. Всеки човек възприема тестостерона различно и различно за всеки. И не знам, но аз гледам доста професионални английски и американски бодибилдери и нормалните дози за човек 100 кг са някъде на половината на това, което чухме. Говорим когато са в период на подготовка. Разбира се, има и някои, които ползват абсурдни дози като по няколко грама. Но Димитър Димитров дори и за терапия използва 1000 мг. В повечето случаи тези хора, които използват високите дози, са хората, които компенсират за това, че нямат гена. Най-често аматьорите, тези, които дори не са достигнали до пронивото. Също вече насумя достатъчно, че една TRT доза, която замества собственото ви производство на тестостерон, е между 100 и 200 мг. Ама не на ден. 1000 мг си е цикъл за професионалист. Здравословната доза на тестостерон е тази, която няма да ви причини странични ефекти и когато си направите изследвания на тестостерона и на хормоните, нивата ви ще бъдат в граници, не по-високи, не по-ниски. Аз бих казал, че на 1000 мг ще са малко по-високи от нормалното. Макар че ако гледаме и от друга страна, една здравословна доза е тази, която ви прави щастливи. Дайте да видим и как Димитър Димитров се храни по време на подготовка. Високо държат протеините, водата и мазнините като цяло по-високи. Кархидратите ми бяха ниски дори в основния период. Димитър Димитров се чувства по-добре на висок протеин и мазнини. Аз съм същия, макар че ме оплюхте, че ям 100 грама плюс мазнини на ден, нали, аз се чувствам по-добре по този начин. Ако искате да растете, няма значение откъде ви идват калориите. Стига да не се тъпчете с бокуция с здравословна храна, за да може да си набавяте достатъчно микроелементи и стига да ядете протеин, вие ще растете. Разбира се, не изключвайте въглехидратите, просто всичко трябва да има баланс и трябва да откриете какво работи за вас. Станимир Етов, например, се чувства по-добре на висок въглехидрат. И аз не че съм особено тежък, но по думите на Димитър Димитров, аз успях да разбера защо не ми е комфортно, когато тичам на пътеката. Затова винаги аз предпочитам да сложа пътеката на най-високия наклон и да хода на 5 км в час. Да, туристите са тежки и ангажираш мускулите, когато ходиш. Ако тичаш на пътеката, много е вредно да тичаш на пътеката. Защо? Пътеката е лента, която се върти и ти засича краката. Първо ти удря в ставите, в коленете и в тазобедената стави, в глезените. Ти машинално използваш една инерция, която не ангажира никакви мускули. Ако дигнеш пътеката под наклон на 5 км в час, примерно,
и вървиш, ти се катериш по лентата и ангажираш всички, и бедрата, и задника, и всички мускули, и когато даже използваш въртеливи движения и коремната преса се ангажира. Благодаря ви, че гледахте, последвайте ме в Инстаграм, ако искате да ме подкрепите, както и ако си търсите спортно облекло, above the rest, код VES5 за отстъпка.